всички, аз съм Коца, тук с мен е Мишо. Мишо. И сега ще играем Find the Beatdown. О, аз имам пилета. Аз заплювам пардон. Добре, толкова ще да... Взем половина стак. Да, вземи. 30 вземи трябва. Поквичи тука. Това е газ. Сериозно? What the fuck? Аз намерих някакъв чест. Хаха, Фелс чест. Не. Намерих бутона. Браво. Към следващото ниво. Бърчетка не е хубаво. Чай, че се загуби къде. Ние не сме чойтари. Да. Проблем? Погледни ма. Слез. Намери го! Гледай къде е бил. О, има краби тука. Пиш. Майне са, бе. Аз съм, виж къде съм се качил. Да с крава! Говедо. Абе, стига си мрънкала, ама смота на краво и сега ще убия, бе. Ние не сме чойтари, както казах. Чакай малко. Добре дошла, Мерси. Съжалявам, хора. Тук горе на този гъба Чорапки? Гледай. фокусът ми е 36 FPS, де. Стига, де. FPS ми е 30 тука. На мене ми е 23, да така ми върви. Видно ли ви да и пак пичката? Не. Не. Брат, най-на база сега, ако чупа този блок, виж ли? Ако чупа този блок, виж. Ако чупа този блок, ще излезе бутона. Лампа. Не разбрах дали е позволено да чупим. Тук вътре е честа. Гледай, почвам да чупа. Вътре съм. Намери го! Опа, сори. Сложи го. Тука на това. Сложи го, де. Има начин. Няма ли? Чакай, бе! What the fuck? Оу! Това е паркур. Ма изнервя. Я, виж, Easter egg. What are... Къде си, бе? Тук съм. Пише. Viewers. Ние хищ не сме чойтери. Тук не трябва да търсим бутон, трябва да търсим нещо друго. Тук какво пише? Easter egg. What? Трябва да търсим нещо друго. Май намерих. Едно с недарак. Намерих бутон! Какво да направим, хора? И аз чупа блокчета. То не знам дали е позволено. Да. Open me.
Какво това? Где знам? Ако не мога да намерим бутона. Нямаше смисъл, аз намерих някаква ръчка. Къде? Я. Чакай! А къде е вратата? Дем съм. Тази ръчка прави нещо. Не намирам логиката. И аз. Чупи го това, бе! Чупи го! Подпали го! Търси някъде. Аз взема. Ето го, бе! Моля. Защо тук има празен чест? Ще го взема. Ей, сега ще го капе дървото. Къде е този бутон, бе? Все пак си имаме и блокчета. И няма врата, какво трябва да търсим, бе? Аз съм под мапа! Толкова с глупости има в този свят. Не би се търси. Какво си джама, бе? Имало е паркур, бе, брат. От дървото. Да, къде е? Ти го правиш в момента. За какво си ли тогава тази ръчка? Ето го, бе! Виж какво се е бъгнало! Човека не може да работи с редстоун. Нищо. И аз се качи и ти тук ще ми донесеш ли повече блокове? 14 блока имам, сега не мога. Чакай малко. Чакай малко, искам да видя системата, защото аз съм нещо като редстоун, мама. Аз съм като Преслав от Третивана. Занимавам се с редстоун на едно. Ай, сектир. Ще му троша лампите аз на него. Пистените добре работят. Чай сега. Троших му лампата. Боже. Чай се изборя съм много. А те стъпиха ти, за какво се? Аз съм вънка, го правим с редстоун, аз правим тежката работа. Бе. Клипа става 9 минутен. Забравих, бе, хора. Сега пак това ниво ни изнервя. Не. Ей, сега ще оправя с едно хубаво мапа. Сега гледаш ли? Ей, сега ще оправим едно хубаво мапа. Тук имаше един паркур, хора. Ай, тук. Бе. Върви. Имаме FPS 18. Много мап! Перфектен мап!
просто. Ще ви усера и мапа. FPS 9! Ще трепита тебе. Още ли снимат? Да. Много хубав мап. Перфектен мап. Няма го качвам това, нали? Ще го качим.